job in the wildest and the most insane. Всеки ден от живота ни предлага различни дилеми. От нас зависи как ще се справим с тях. Решения има хиляди, гледни точки също. Удивително е колко много могат да се различават. Както се казва, чашата е ли наполовина пълна или наполовина празна. Изборът си е наш. Като се замисля, животът сам по себе си е низ от решения. Може би съществуват хиляди паралелни светове, в които онова ако се е случило. Важното обаче е, че ние живеем в реалността. Независимо какъв е изборът ни, не бива да забравяме, че той зависи изцяло от нас. Дори когато това не изглежда така. Това съм аз, а това са моите съученици. Не си мислете, че аз съм като останалите. Аз отдавна съм мъдраснал моите връстници. Това се върти в главата на всеки един от тях. Те са все и същи. Толкова са глупави. Не може ли да са като мен, разумни и пораснали? Здравейте, ученици! Здравейте! Предполагам, че добре сте прекарали ваканцията, защото 11-ти клас не е от най-лесните. Всичко е без промяна, с изключение на това, че ще имате един нов ученик. За това как той се адаптира, трябва да помогнете и вие. Нов ученик? Да, той ще бъде, предполагам, добре прият сред вас. А сега да започваме нашата работа. Как така нов ученик? Класа ни не е ли достатъчно сплотен? Нямаме нужда от нов човек. А и защо пък не трябва да се местим в 11-ти клас? Хора! Какво толкова? Ние дори още не го познаваме. Ти пък сега ще го познаеш как трябва. Чакай малко трябва, че сме минали тази възраст. Моля ти се, момчетата на тази възраст са толкова срамежливи. Да не говорим, че се развиват с 3-4 години по-бавно от нас. И все пак се случва. Бъди по-оптимистична. О, не. Не, Ани. Не. Няма смисъл. Аз съм на 17. Видяла съм толкова много неща. И знам много повече. Събрала съм много информация. Ясно ми е какъв ще е. Всичко ми е ясно. Който трупа знание, трупа и тъга. Това е част от съвършенството и познанието на света. Всички ние малко или много се страхуваме от неизвестното. Но дали това е правилният подход? Колко парадоксален е човекът. Стреми се към новото, но се страхува. Страхува се да го приеме. Всеки избира своя път. Job in the wildest and the most insane.